Марин Петков не успя да укроти топката. След това много добро подаване. Радослав Кирилов 1-0 за Левски. 6 минути футбол. Стадион Георги Аспарухов вече може да се радва на първото попадение в Фейербет лига. Ето го и центрирането на Мазир Сулак. Получи удари топката във вратата. Левски излиза напред. Георги Костадинов успява да се разпише срещу своя бивш отбор. Точно за това и той не изрази бурно своята радост, но Георги Костадинов отбеляза от изключително трудна ситуация. В доста от последните... Обаче от Дензо Касиус и все пак Майкон. Хитро подаване към Евертон. Пала! Той стреля от въздуха и ето го този гол, който над 1000 привърженици в гостуващия сектор просто заслужаваха за своето присъствие тук в Нидерландия и подкрепата, която оказа. Сула. Тук неразбирателство за гостите и гол за Левски. Марко Доганджич в 71-та минута. Какъв момент само за хърватския футболист да отбележи своя първи гол с синята фланелка. Гол, който може да означава много, гол, който може да означава титла. А Хулио Веласкес за пореден път взима най-точното решение с смените. Не помръдна Димитър Шейтанов с левия крак точно в сглобката. На стража на Септември. Нова атака в сино. Мазир Сула стреля. Прекрасно изпълнение. 2-0 за Левски. Точно от това сините фенове и футболисти, както и целият щаб, имаха нужда. Ранно попадение. Такова каквото не падна в първата част. Топката. Остро изпълнение и попадение за Марин Петков. 5-0 за Левски. Радослав Кирилов. Майкон сам срещу вратаря. Забави се обаче Майкон, но все пак изправя феновете на стадион Георги Аспарухов на крака. Жога Бонито за Левски в 34-та минута. Ако някой не знае и не е запознат откъде точно пристига в София Майкон, това отиграване може би ще ви подскаже коя е неговата родина. Армстронг Кокофлекс. Великолепно подаване и магическо първо докосване от Армстронг Кокофлекс. Вече в наказателното поле. Акрамбурас! 2-1 за Левски! Изключителен обрат в края на първото полувреме. Сините вече имат аванс. Акрамбурас бележи феноменално попадение. Много сдържана, много обрана реакция от Хулио Веласкес. Виждате и начина, по който Божидар Митрев успокоява Светослав Вуцов. Великолепно проведено нападение от Левски. Говорихме за този импулс, който сините получиха след изравнителния. Допуска ранно попадение. Марин Петков със странична ножица и виртуозен гол. Левски е напред в резултата в четвъртата минута. Какво изпълнение само от юношата на сините. Евертон Бала, стопка в крака. Обичайната позиция, от която Бала стреля! И изправя хората на стадион Георги Аспарухов на крака. Шеметно начало за Левски. Сините са напред. Взривно начало на срещата в дома на лидера.